Това са новините в 9 вечерта. С мен Боряна Каменова. Здравейте, най-важното в началото. След пробива в преговорите за името на Македония. Положителна оценка отвън, но липса на подкрепа вътре в държавите на Заев и Ципрас. Първи уволнения в Министерството на вътрешните работи заради случая Пелов. Отново сблъсък между вицепремиера Валери Симеонов и министъра на туризма Николина Ангелкова. Въпреки високата международна оценка и подкрепа, пробивът в преговорите за името на Македония на лидерите на Скопие и Атина Зоран Заев и Алексис Ципрас не получи подкрепата на опозицията в двете държави. Предстои името Северна Македония, за което се споразумяха двете страни, да бъде гласувано не само от двата парламента, но и на референдум в Македония през септември. А в Скопие днес напрежението се покачи и поради реакцията на държавния глава на бившата Югорепублика Георги Иванов. В сутрешните часове на деня той прие в резиденцията си във Водно премиера Зоран Заев и министъра на външните работи Никола Димитров. Двамата трябваше да информират президента за резултатите от преговорите и постигнатия договор с Атина. Но срещата във Водно продължи едва 2 минути. От правителствената прес-служба съобщават: премиерът Заев и министър Димитров са предприели конструктивен опит за представяне и обсъждане на съдържанието на договора, но президентът Иванов ги е прекъснал и е напуснал заседанието, като е отказал да говори за ползите от този исторически договор за македонското бъдеще. Според медийни доклади обаче, двамата са били изгонени от резиденцията. По-късно държавният глава направи обращение към гражданите на Македония. Такава вредна договорка, единствена в човешката история, според мен, е недостойна и неубедителна. Целият процес бе извършен безотговорно и непрозрачно и правителството нямаше силата да стигне до обща позиция. Аз няма да подкрепя това решение, каза президентът Георги Иванов пред македонската общност. По време на срещата с министър-председателя Заев и външния министър Никола Димитров, той каза, че това е тяхното лично съгласие, личното им решение и тяхната отговорност. Реакцията на външния министър Димитров не закъсня. В ключови моменти за държавата всички носим историческа отговорност. Направихме всичко по силите си, за да създадем възможност на гражданите да получат правото да избират. Независимо от политическата цена, ние сме готови да поемем отговорност. Никой няма право да възпрепятства този избор. Никой няма право да решава от името на гражданите. Това няма да го бъде, въпреки Иванов, написа Никола Димитров след опита за среща с македонския президент. А по-късно Заев се срещна и с председателя на най-голямата опозиционна партия в страната ВМРО Християн Мицковски. От ВМРО посочват, че Зоран Заев и престъпният картел, който той води, са представили споразумение, в което държавата търпи поражение. Утре пък Иванов пристига у нас за двудневно посещение по покана на българския държавен глава Румен Радев. В Гърция настроението на опозицията бе не по-малко бурно, нещо повече. Дори коалиционният партньор на Ципрас се обяви против договорката му с Заев. Председателят на националистическата партия Независими гърци, младши партньор във воденето от Сириза коалиционно правителство в Гърция Панос Каменос, категорично отказа да подкрепи споразумението за спора за името на Македония. Лидерът на Независими гърци отправи предупреждение към членовете на партията си, съгласно което всеки, който не следва позицията и в спора за името, ще бъде автоматично изключен от редиците й. Каменос, който е и министър на отбраната на Гърция, изрази увереност, че може да мине и година преди премиерите на двете страни да успеят да получат подкрепата за сделката от парламентите в Скопие и Атина. Договорът, постигнат от Алексис Ципрас и Зоран Заев, никога няма да бъде одобрен на референдума, който ще бъде организиран в Македония в края на септември. Поради тази причина Каменос изрази увереност, че преодоляването на десетилетния спор за името все още е далеч. По-късно стана ясно, че най-голямата опозиционна партия в Гърция Нова демокрация обмисля внасянето на вот на недоверие срещу правителството на премиера Алексис Ципрас. Мицотакис описа сделката за името на Македония като дълбоко проблематична. Ако предложението за вот на недоверие бъде внесено утре, според Конституцията то ще осуети гласуването на правителствения законодателен пакет, с който Гърция отговаря на условията за успешното приключване на третата спасителна програма и който трябва да е факт преди заседанието на Еврогрупата на 21 юни. Подобен сценарий ще отложи срещата в Преспа и подписването на споразумението за името с Скопие през уикенда.
И така, критики отвътре, но положителни реакции отвън получиха кабинетите на Ципрас и Заев след споразумението за името на Македония. От Вашингтон изказаха готовност за бъдеща подкрепа на споразумението. От Организацията на Обединените нации, Албания и Партията на европейските социалисти определиха работата на гръцкото и македонското правителство като проява на сериозно и прогресивно политическо лидерство. Историческо споразумение, което ще укрепи сигурността на Балканите. Така може да се обобщат международните реакции, след като Атина и Скопи се споразумяха за името на бившата Югославска република Македония. Според македонските и гръцките медии, тя ще се нарича Северна Македония. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш коментира спогодбата между двете страни като проява на лидерство, която засяга положително региона, но и териториите извън него. Той прикани всички граждани двете държави да се обединят, за да се ускори процесът по официалното приемане на новото име на Македонската република, което ще бъде Северна Македония. Говорителката на Държавния департамент на Съединените щати Хедър Науърт коментира събитието като историческо споразумение, което ще се отрази благоприятно на двете страни и ще допринесе за укрепване на сигурността и повишаване на благосъстоянието в региона. Съединените щати изразяват готовност да оказват помощ при поддържането на споразумението, допълни Науърт. От друга страна, Албания определи гръцкия и македонския премиер като прогресивни лидери. Албанският премиер Еди Рама коментира, че днес Балканите са по-добро място благодарение на тях. Външният министър Дитмир Бушати също поздрави двете страни. Той оцени споразумението като изключително важно, което според него ще превърне Балканите в част от евроатлантическото семейство. Предстои споразумението да бъде одобрено от депутатите и избирателите на Македония. През есента Македония ще проведе референдум преди официалното приемане на предложението. Премиерът на Македония Зоран Заев заяви, че това е сериозна стъпка по пътя към политическа Европа и НАТО. Силно веруваме. Искрено се надяваме, че срещата на върха на Европейския съюз, която ще се проведе на 28 юни, ще бъде начало на преговорите за влизане на Македония в Европейския съюз. Вярваме също, че на 12 юли, когато е срещата на НАТО, страната ни ще бъде поканена за пълно членство в Алианса. От партията на европейските социалисти също подкрепиха споразумението. Нейният председател Сергей Станишев го оцени като победа за демокрацията и стабилността в региона на Балканите и победа за прогресивното политическо семейство в Европа. България също приветства разрешаването на спора за името на Македония, но постави условие Македония да не води териториални претенции към нас, каквито заплахи провидяха в споразумението веднага от опозицията у нас. Официалната българска позиция е, че вариантът Северна Македония е много по-добър от Илинденска Македония. Външният министър Екатерина Захариева коментира, че постигането на споразумение е добра новина за целия Балкански полуостров. Непосредствено след обявяването на историческото споразумение между Гърция и Македония, новото и име да е Република Северна Македония. Българското министерство на външните работи излезе с декларация. В нея се посочва, че се отваря пътят към европейската и евроатлантическата интеграция на нашата западна съседка. Република България е признала Република Македония с конституционното име още през януари 1992 и новото име Република Северна Македония не следва да бъде интерпретирано като основание за евентуална промяна на съществуващите граници или претенции към съседите относно език, култура, история и идентичност е записано още в декларацията. Първо искам да кажа, че поздравявам двете държави, че постигнаха споразумение по толкова дългогодишен спор, което дава възможност за европейската и евроатлантическата така, път и хоризонт за Република Македония. Припомням, че България първа е признала Република Македония с цялостното име. Темата за новото име на Македония стана повод за коментари и в Народното събрание. БСП не са съгласни новото наименование да включва географски регион. Те искат и гаранции, че Скопие няма да предявят териториални претенции към България. Настояваме спешно да разберем какви гаранции смятат да изиска българското правителство, така както беше обявено от вицепремиера и министър на външните работи Екатерина Захариева, за това, че това име няма да представлява сега или за в бъдеще предпоставка или възможност за предявяване на териториални претенции. Захариева отговори на БСП, че притесненията им са неоснователни, тъй като в договора за добросъседство между България и Македония има клауза, че Скопие нямат право на териториални претенции към нашата страна. Ние държиме да имаме гаранции, такива имаме в договора, между другото, който подписахме, че това по никакъв начин няма да
води или териториални, или претенции за идентичност, за култура, за език, история и така нататък. Коментар за името имаше от парламентарната група на Обединените патриоти. Те са съгласни с името Северна Македония. Когато държавите около България са стабилни и нямат проблеми, тогава и българската държава ще е по-успешна и по-стабилна. Междувременно излезе следната новина. Вселенският патриарх Вартоломей призова църквите да приемат църквата в Скопие в православното единство. Това предадоха сръбски медии, като пред телевизия Европа от Светия Синод заявиха, че официално до тях такава информация не е достигнала. В близките дни от Синода ще представят официална позиция. В сръбското издание се посочва, че патриарх Вартоломей цитира посланието на апостол Павел към коринтияните, че цитирам, когато страда един орган на тялото Христово, страдат всички, а когато се радва един, всички се радват. Непризнатата канонично македонска православна църква се смята за разколническа в православния свят, но патриарх Вартоломей заяви, че наличието на разкол не е аргумент, за да напуснем един народ. Когато един от нашите брати се определя като отстъпник или еретик, а особено когато това е цял народ, милиони остават извън църквата на това основание. Тогава е нужна незабавна реакция и призив за духовно пробуждане. Апостолска длъжност на църквата е да търси начини за спасение на нашите братя в Скопие и Украина. Това е наш дълг и отговорност, е казал патриархът по време на литургия по повод празника на светите апостоли Вартоломей и Варнава. В края на миналия месец, знаете, Светият Синод на Вселенската патриаршия съобщи, че ще разгледа възможностите църквата в Скопие да се върне в каноничните рамки под името Охридска архиепископия. Останалите теми днес. В края на визитата си в Израел, премиерът Борисов беше гост на концерт, организиран от българската еврейска общност в столицата Тел-Авив. Специален музикален поздрав на премиера поднесе кметът на Тел-Авив. Утре Борисов ще посети палестинската автономия, преди да отпътува обратно за България. С подробностите за срещата на Борисов с българската еврейска общност, специалният ни пратеник Ани Балджиян. Добър вечер от Тел-Авив. В най-голямата концертна зала в града, в присъствието на хиляди български евреи и на кмета на града, беше посрещнат премиера Бойко Борисов. Тук беше отпразнуван отново за пореден път и рожденият му ден. Едно много мило и много топло тържество. Вижте. Знаеш как се радвам. Вчера се върнах от София. И видях го Бойко сега и много се радвам. Това, което българския народ е направил... Кимаше ама България са. Имам много народи, които се хвалят как са покорили други народи. Ешам им рабим, ше митпарим, бе ехем и цлиху лихбошам им ахарим. А ние се гордееме как сме спасили хора. Патриархът на Йерусалим Теофил Острети удостои Борисов с орден на рицаря на Йерусалим за заслуги към православието и провъзгласи българския министър-председател за висш командир на ордена на Светия Божий гроб, като го награди с златен кръст, върху който има златна корона и звезда. Материал. Председателят на националистическата партия Независими гърци, младши партньор във воденето от Сири за коалиционно правителство в Гърция Панос Каменос, категорично отказа да подкрепи споразумението за спора за името на Македония. Лидерът на Независими гърци отправи предупреждение към членовете на партията си, съгласно което всеки, който не следва позицията и в спора за името, ще бъде автоматично изключен от традициите й. Каменос, който е и министър на отбраната на Гърция, изрази увереност, че може да мине и година преди премиерите на двете страни да успеят да получат подкрепата за сделката от парламентите в Скопие и Атина. Договорът, постигнат от Алексис Ципрас и Зоран Заев, никога няма да бъде одобрен на референдума, който ще бъде организиран в Македония в края на септември. Поради тази причина Каменос изрази увереност, че преодоляването на десетилетния спор за името все още е...
Йерусалимският православен патриарх Теофилос III удостои министър-председателя на България Бойко Борисов с орден на рицаря на Йерусалим за неговите заслуги към православието. Той провъзгласи българския премиер за висш командир на ордена на Светия Божий гроб, като го награди с златен кръст, върху който има златна корона и звезда. Борисов изтъкна пред своя домакин, че София е пример за етническа толерантност. В рамките на само един квадратен километър имаме православен храм, джамия, синагога и католическа църква, обясни премиерът. Той допълни, че правителството е помогнало за построяването или ремонтирането на стотици църкви в България и чужбина. Бойко Борисов увери Теофилос III, че страната ни подкрепя напълно патриаршията в Йерусалим в мисията и да носи мир и разбирателство по света. От своя страна Теофилос III приветства Борисов и подчерта, че в Йерусалим той е прият като посланик на мира. Той подчерта, че патриаршията в Израел го цени високо и е горда с добрите отношения на премиера Борисов и България с израелския народ. Министър-председателят, който е на работно посещение в държавата Израел, посети Божи гроб и се поклони пред свещеното за всички християни място. Новините продължават. Още 63 милиона евро ще получи страната ни заради старите спрени мощности на АЕЦ „Козлодуй“. Повечето фирми и институции у нас не знаят как да прилагат новия еврорегламент за защита на личните данни. Първи оставки след убийството на избягалия от Централния софийски затвор рецидивист Владимир Пелов в центъра на Ботевград миналата седмица. Вътрешният министър Валентин Радев заяви, че от поста ще бъдат освободени директора на областната дирекция на Министерството на вътрешните работи София и неговият заместник. В Ботевград направихме на място анализ, чухме всички, чухме кметовете. Реших, че трябва да освободя ръководството на областната дирекция. Те не се справиха, каза вътрешният министър. Има някакъв дисбаланс, има нещо, което не е направено в цялата област и отговорност за това носят областните дирекции, каза още той. Припомням ви, че премиерът Бойко Борисов разкритикува работата на МВР по издирването и последвалото убийство на Пелов. От вътрешното ведомство обещаха да направят анализи на случая, след като Марио Панчев уби Пелов заради финансови неуредици между двамата в миналото. Самият Панчев по-късно също почина след престрелката. Радев каза още, че има и други допуснати грешки, за които ще бъде потърсена отговорност на други нива. Законопроектът за шума, предложен от вице-премиера Валери Симеонов, беше одобрен от Икономическата комисия в парламент. Като контрареакция на закона му обаче, туристическото ведомство предлага наредба за ограничаване на шума, в която санкциите да не важат за националните ни курорти. Пред медиите Симеонов заяви, че министърът на туризма Николина Ангелкова го саботира. Предложението на министър Ангелкова саботира ли по някакъв начин вашия закон, проектозакон? Да, според мен абсолютно го саботира. Това е да кажеш, че закона за движение по улиците и пътищата не важи за магистралите. Защото този закон е направен основно за големите национални курорти. Естествено, че саботира. И това в интерес на една шепа, бих казал, почти олигарси от туризма, които са пуснали пипалай в политическите среди, да не кажа ръководство на държавата. Това е. А ще е проблем ли, че ако се приеме сега, закона ще влезе в средата на туристическия сезон? Не, никакъв проблем не е. Няма как да е проблем, защото закона и в момента действа. В по-голямата си част закона само променя механизма за контрол и прехвърля функциите на Министерството на здравеопазването на Министерството на вътрешните работи. Всъщност това е и увеличаваме санкциите. Но нищо същностно не променяме. И към момента след 23.00 е забранено озвучаването. Така че всички занимаващи се с туристически бизнес го знаят това и вече започнаха да го спазват. Който не вярва да заповяда в Слънчев бряг. Добре, а този закон няма ли да действа едно лято да танцува, защото наистина октомври, ако се направят другите промени за следващия сезон? Еми ако, нищо не мога да ви отговоря, не съм баба Ванга да гледам в бъдещето. Добре, да може и да не съм на този пост, така че всичко може да стане. Малко повече от седмица след дебатите по пакета за мобилност в Комисията по транспорта на Европейския парламент, превозвачите отново заплашиха с протести. Този път става въпрос за автобусния и тежкотоварния сектор. А причината е подготвеният закон за създаването на автомобилна камара. Превозвачи се срещнаха в парламента с БСП, като социалистите ги подкрепиха в искането им законопроектът да бъде оттеглен.
От ГЕРБ обясниха, че няма нищо притеснително в него и е редно и този сектор да има своя камара. Законопроект, предвиждащ създаването на Българска автомобилна камара, предизвика спорове, още преди да е влязъл за разглеждане в парламента по същество. Превозвачите са против него и искат да бъде изтеглен, като предвиждат и два протеста, първият на 14 юни, а вторият на 25 юни. Мотивите им, те искат да бъдат оставени сами да определят начина на своето обединение. Според тях, така предложените текстове задължават абсолютно всички фирми да участват в камарата. Членството е задължително, членският внос е задължителен, лицензиран става де-факто от конкурент. Конкурент ще преценява дали друга фирма трябва да получи лиценз. Проектът е внесен от депутата от ГЕРБ Станислав Иванов. За да потърсят подкрепа в исканията си, той да бъде изтеглен. Превозвачите проведоха срещи с парламентарните групи на БСП и Обединените патриоти. Социалистите също се обявиха срещу създаването на автомобилна камара. Според тях и според нас абсолютно лобистки закон, който създава едно частно министерство на транспорт. Хем държавата абдикира от ангажимента си, хем ги дава в ръцете на едно частно лице, което да, как да кажа, да управлява целия този бранш. С това си изказване Нинова визираше Миролюб Стоварски, който е собственик на една от големите транспортни фирми, концесионер и на автобусни линии в София. От ГЕРБ обясниха, че той наистина е запазил това наименование, но веднага след това го е прехвърлил на КРИП. Тази камера още не е създадена със закон, но едно лице близко до властта вече е запазило в търговския регистър името за регистрация и то на свое собствено име го е запазило за регистрация. Ще ви го дам като представляващ да бъде на тази камера Миролюб Столарски. Същия ден той е прехвърлил на КРИП и носител на наименованието в момента в България е КРИП в същия ден. Вносителят Станислав Иванов обяви още, че подобен законопроект се обсъжда на различни форуми от 4 години, като за този период са направени 4 кръгли маси. Освен това, десетки браншове имат своите камари. В законопроекта не е било записано колко би бил членският внос, тъй като това трябва да бъде договорено на първото събиране на бъдещите му членове. Станислав Иванов обясни още, че не е вярно, че камерата ще се занимава с лицензиране и всъщност ще издава само два документа. Документ, удостоверяващ финансовата стабилност на фирмата и такъв за годност на изпълнение на работата. Миналата седмица, когато се разглеждаше пакета Макрон, тогава всички бяхме единни. Застанахме зад превозвачите Народното събрание, премиера Борисов в лично качество, целият кабинет и евродепутатите с превозвачите и тогава отстояхме нашите искания. А в момента са около 140 организации, различни, която всяка твърди, че е най-най-най-най добре представена, с най-най-много членове. И това нещо води до там, че не се знае с кой може да се контактува. Иванов обясни, че в законопроекта е предвидено камерата да бъде разделена на две подчасти за автобусните превозвачи и за тежкотоварните превози. Европейската комисия предложи бюджетът на Евросъюза да продължи да осигурява средства за извеждането от употреба на старо ядрено оборудване. За България се предвижда до 2027 година да бъдат отпуснати 63 милиона евро. Предложената сума обаче трябва да бъде одобрена от Съвета на Евросъюза и от Европарламента като част от преговорите за бъдещия общностен бюджет. Отпусканите пари се управляват от Европейската банка за възстановяване и развитие. Те са насочени към необходимите дейности, включително изграждането на площадка за ядрени отпадъци. По данни на Еврокомисията, целият процес у нас трябва да приключи до 2030 година. Над 1 милиард евро е общата цена за извеждането от употреба на 4-те реактора в Козлодуй, като по данни от преди 2 години се очертаваше недостиг от около 150 милиона евро финансиране. В бюджета на Евросъюза за периода от 2014 до 2020 година за нашата страна бяха отделени 293 милиона евро по програмата Козлодуй. Промени в закона за обществените поръчки искат от Военното министерство заради трагедията с разбилия се хеликоптер в авиобаза Крумово в понеделник. Според заместник-министърът на отбраната Атанас Запрянов, процедурите за ремонт на военна техника трябва да са по-кратки. Запрянов е категоричен, че трябва да се изчака експертното мнение за това каква е причината за катастрофата, при която загинаха двама пилоти. Той определи политическите спекулации по темата като прибързани и незрели по думите му.
За по-кратки процедури по ремонт на военната техника настояват от Министерството на отбраната. Според ресорния заместник министър Атанас Запрянов, поддръжката на въоръжението ни се бави с години заради текстове в Закона за обществените поръчки. Това обаче подлага на риск служащите в армията. 3-4 години да се обжалват процедури за дрехи и други неща, с които се сблъскахме, просто това не е нормално. Трябва да се прегледа законодателството, което пречи преди всичко с фактора време да се борим. Защото в отбраната не е само важно да имаш пари, не е само важно да имаш процедура, важно е кога ще завърши тая процедура. Най-вероятната причина за инцидента на авиобазата в Крумово в понеделник е техническа повреда в хеликоптера, заяви във вторник ресорният министър Красимир Каракачанов. Единственият действащ у нас Ми-17 е ремонтиран за последно през 2016 година. Експертиза ще покаже дали неисправност е предизвикала рязкото приземяване на машината. Аз не съм привърженик на емоционалните коментари и всякакви политически спекулации, според мен, са политически незрели. В нормалния свят, в демократичния свят, има експерти, които проверяват. През октомври от Министерството ще започне цялостен преглед на въоръжението и кадровата обезпеченост. Предвижда се планирането на въоръжението ни да бъде по-дългосрочно и вместо за 5, то да се прави за 12 години. Партия ВОЛЯ ще внесе сигнал в прокуратурата заради инцидента с хеликоптера Ми-17, при който загинаха двама пилоти. Председателят на партията Марешки припомни, че формацията му иска оставката на Красимир Каракачанов от седмици. Той допълни, че политическото ръководство на Министерството на отбраната носи отговорност за трагедията. Председателят на парламентарната група на Обединените патриоти Волен Сидеров отговори, че сега не е моментът за оставка на военния министър и заключи, че Марешки се опитвал да привлече внимание. Тези, които не са осигурили средства за обучението на българските пилоти, на практика са ги пратили на сигурна смърт. И кой носи отговорност, ако не политическото ръководство на Министерство на отбраната? Ако е техническа неисправност, кой носи отговорност? Назначаваме Сулю и Пулю за министри на отбраната, абсолютни безхаберници, и после хората ходят на сигурна смърт. Ние ще сезираме прокуратурата за бездействие или за несвършена работа, или там каквато точка намерят, но щом и самия генерал Иванов казва, че това е буквално убийствено, значи някой наистина е направил нещо, с което е помогнал пилотите ни да отидат неподготвени. Не трябва да се използват такива случаи за искане на оставки. Аз предполагам, че Каракачанов не е проблем за това да се подаде оставката, но ние сме в една коалиция, в която сме излъчили от тройната коалиция патриоти, сме излъчили двама вицепремиери и всяка една оставка вече означава разтурване и на голямата коалиция с ГЕРБ, управляващата коалиция. Така че ако това търси и цели господин Марешки, той трябва да каже следващото. След това да каже и Б. Иска нови избори, разчита, че ще вземе примерно тук 120 депутати и ще управлява, или пък ще бъде с 50 човека група. Както виждате, проучванията, социологията показва, че промяна в политическата картина няма никаква. Новият регламент за личните данни във фокуса на експертите. Представители на бизнеса споделиха най-големите си трудности пред ресорните институции по прилагането на новия еврозакон, който влезе в сила в края на май. А от Комисията за защита на личните данни и Дигиталната национална коалиция маркираха най-важните правила, които трябва да се спазват при прилагане на разпоредбите. Каква информация събират фирмите за нас, съгласни ли сме тя да се съхранява или да бъде заличена? Всичко това е право на европейския потребител вече близо месец. С новия регламент за защита на личните данни, всяка услуга, до която искаме да достигнем, преминава през въпрос от страна на доставчика и дали сме съгласни наша информация да бъде обработвана. Бизнесът обаче среща редица трудности при прилагането на закона, най-големият от които – неговото непознаване. Примерно, ако отидете в хотел,
по смисъла на закона трябва да бъдете идентифициран като лице, което трябва да се настани в хотела. Не е нужно да попълвате съгласие, че ще ви съберат личните данни. Но и такива практики имат. Освен хотелите, подобно прилагане на регламента без да има нужда, става практика и от общините. Различните казуси пред фирмите и институциите бяха обсъдени на конференция в рамките на българското европредседателство, където от бизнеса поставиха своите въпроси и проблеми, а експертите даваха своите разяснения и съвети. Съгласието, така както беше вече публично наложено като основно едно от водещите основания за обработване на лични данни, според мен не трябва да се възприема като панацея. Съгласието на субекта на лични данни, това е всеки човек, който може да бъде идентифициран като такъв, е един от начините за събиране и обработване на лични данни. Но има много други, които са договор, по силата на закон, по силата на легитимен интерес, за който споменах преди малко. Според експертите, новият регламент изгражда по-голямо доверие от потребителите в бизнеса, а освен личните ни данни, се очаква скоро да влязат и нови разпоредби, свързани с електронните съобщения. Така, използвайки приложения като Skype и WhatsApp, ще се иска нашето изрично разрешение, преди да се поставят проследяващи кодове на електронните устройства, от които използваме апликациите. Емисията продължава, до края остава да видите още. Испания уволни треньора на националния отбор по футбол на страната, само ден преди началото на световното първенство в Русия. Съединените щати, Канада и Мексико ще бъдат домакини на световното първенство по футбол през 2026 година. Първото издание на световното по футбол е все по-близо. По-малко от 24 часа преди откриването му, Телевизия Европа ви запознава с фаворитите за най-ценното отличие. Най-очакваното събитие за футболните фенове е все по-близо. Световното първенство приковава вниманието на обществеността и следващия месец погледите ще са насочени към случващото се по терените в Русия. Шампионата на планетата се очертава да счупи всички рекорди по гледаемост, но основният въпрос, който си задават привържениците, е кой ще вдигне мечтания трофей на стадион Лужники в Москва на 15 юли. Три европейски отбора гледат смело към световния връх: Германия, Франция и Испания. Световните шампиони от Германия се завръщат, за да защитават титулата от 2014 година и отново разполагат всичко необходимо, за да стигнат до финала. Последните големи турнири показаха, че с каквато и селекция да замине, германският отбор винаги е претендент за отличията. Надеждите на друг от фаворитите, Бразилия, пък са свързани отново с титула, както и възможността за реванш след унижението от Германия с 7-1 преди 4 години. Настоящият състав на Бразилия е значително по-класен от този през 2014 година. Преди 4 години Аржентина също изпусна златна възможност да стъпи на световния връх за пръв път от 1986 година. Много големи аржентински играчи не успяха да направят нещо значимо с националния отбор. Прокоба тегне и върху един от най-големите – Лионел Меси. Сега всички погледи отново ще бъдат вперени в него. Той постигна изключителни успехи в Барселона, както като трофеи, така и като индивидуални рекорди. Но винаги е бил критикуван за представянето си в националния отбор, с който все още не е спечелил голям трофей. Аржентина се намира в кошмарна серия от 4 поредни загуби в финалите на големи първенства. Меси пък скоро ще навърши 31 години и това може да се окаже последният му мондиал. Русия предприема изключителни мерки за сигурност, за да осигури спокойното провеждане на световното първенство. Полицейските служби от всички страни участнички изпратиха и подкрепление на руските си колеги. Съставени са списъци на лица с хулигански прояви, които не бива да бъдат допускани до стадионите. Има обаче руснаци, които смятат, че тези забрани могат лесно да бъдат заобиколени. Русия взема изключителни мерки, за да предотврати всякакви прояви на насилие от страна на футболни запалянковци по време на световното първенство по футбол, което ще се проведе в 11 града на страната и което ще се открие на 14 юни на стадион Лужники в Москва. В футболните градове вече са разпределени хиляди полицаи, а страните участнички в първенството изпращат свои подкрепления от полицейски служители. Почитателят на футболния клуб Спартак Олег Муханчук обаче е спокоен за начина, по който ще се проведе първенството. Той казва:
Нищо лошо няма да се случи, всички са приятелски настроени и много ясно си дават сметка, че в Русия, пък и в Съветския съюз от 100 години не е имало първенство и е глупаво да се обиждат английските, бразилските, пък и които и да било футболни фенове. В Русия няма ярко изявен расизъм. Началникът на организационния комитет на първенството Алексей Сорокин добавя. Страните участнички в първенството си разменят информация и вече сме съставили списък на хората с хулигански прояви, които няма да бъдат допуснати до стадионите. Обстановката тук е приятелска, смятам, че няма да бъдем изненадани от прояви на насилие. Някои руски почитатели на футбола обаче, попаднали в черния списък с забрана за посещение на спортни мероприятия, казват, че всички тези забрани могат много лесно да бъдат заобиколени. У нас никто не спрашивает паспорт. Мы заходим свободно на спортивные мероприятия и этот запрет в России не работает. Това го казва попадналият в черен списък футболен запалянко Черкас Павел Викторович. Руският министър на вътрешните работи отказа да отговори на въпроса дали знае, че хора от забранителните списъци все пак посещават футболни мачове. Два дни преди Испания да започне участието си на световното първенство в Русия срещу Португалия, от ръководството на Ла Роха предприеха изненадваща смяна на селекционера. Новият наставник на Реал Мадрид, Хулен Лопетеги, бе освободен от поста, а на негово място идва спортният директор на националния отбор на Испания, Фернандо Йеро. Испания уволни селекционера на тима Хулен Лопетеги само два дни преди първия матч на Лафурия на световното първенство в Русия срещу Португалия. Новината бе потвърдена официално от президента на местната футболна централа Луис Рубиалес. Във вторник от Реал Мадрид изненадващо обявиха, че именно Лопетеги ще е новият наставник на тима, заменяйки на поста напусналия Зинедин Зидан. По последна информация, на мястото на Лопетеги е назначен легендарният бивш защитник на Лафурия и Реал Мадрид Фернандо Йеро. Бяхме принудени да прекратим сътрудничеството си с селекционера Лопетеги. Желаем му късмет. Всичко, което ще постигне националният отбор, ще бъде резултат от неговата работа. Наясно съм, че ситуацията е доста тежка и че ще има критики към мен, независимо от това как ще постъпя. Вярвам обаче, че решението, което взех, макар и след време, ще ни направи по-силни. Възхищавам се и уважавам много Хулен, защото той е топ треньор, което направи решението ми още по-трудно. От друга страна, просто не можеш да постъпваш по този начин 2 или 3 дни преди световното първенство. Именно това ни принуди да вземем решението. Испания започва участието си на Мондиала в петък, 15 юни срещу Португалия. На 20 играе с Иран, а на 25 с Марокко. И още, общата кандидатура на щатите Канада и Мексико спечели правото да организира световното първенство по футбол през 2026 година. Това ще бъде четвъртият шампионат на планетата, който ще се проведе в Северна Америка. Съединените американски щати, Канада и Мексико получиха домакинството на световното първенство по футбол през 2026 година. Съвместната кандидатура победи тази на Марокко в избора по време на Конгреса на ФИФА в Москва. Успехът на американците дойде след получени 134 гласа, докато африканската страна събра 65. Световното първенство след 8 години ще е с разширен формат от 48 отбора. Това ще е първият случай, в който три държави организират заедно турнира. До сега само веднъж е имало съвместно домакинство. През 2002 година, когато турнирът се проведе в Япония и Южна Корея. В основата на печелившата кандидатура са Съединените щати, където ще се играят повечето мачове. Страната вече веднъж беше домакин през 1994 година, когато България стигна до историческото четвърто място. Мексико става първата държава, която три пъти ще бъде домакин на световни финали след 1970 и 1986 година. Домакинството на световното първенство през 2026 година е рядък и важен момент, за да покажем, че сме истински обединени чрез спорта, каза президентът на Федерацията на Съединените щати Карлос Кордейро след обявяването на победата. Той посочи, че американците са развълнувани от възможността да изведат футбола на нов и устойчив път за идните поколения. И още футбол. Надявам се световното по футбол да допринесе за световния мир и солидарност между различните нации. Тези благопожелания този път не дойдоха от политик, държавен глава или високопоставен футболен началник, а от един неочакван авторитет. Вярващите, които са се събрали на площад Свети Петър в Рим, вероятно все още са в неведение за това какво ще бъде този път словото на папа Франциск, дали за божествените или земните явления.
Като се знае обаче, че Бог може да бъде навсякъде, те не би трябвало да бъдат прекалено изненадани от словото на папата. Да, този път папата говори за световното първенство по футбол в Русия. Утре ще започне световното първенство по футбол, казва той. Искам да отправя моите най-добри пожелания, както към участниците и организаторите на първенството, така и към хората от целия свят, които ще го наблюдават. Аз се надявам, че това спортно събитие ще бъде повод за диалог и братски отношения между различните култури и между хората с различна вяра, като допринесе за световния мир и солидарността между нациите. В името на Отца, на Сина и на Светия Дух. Да бъде! Като почитател на футбола и човек близо до Бога, папа Франциск може би е подучил, че Господ, ако не по произход, то поне по пристрастие, има връзка с една не до там многобройна националност, която за съжаление тази година няма да участва в световното футболно състезание. Край на емисията, отново важните теми от днешния ден. След пробива в преговорите за името на Македония. Положителна оценка отвън, но липса на подкрепа вътре в държавите на Заев и Ципрас. Първи уволнения в Министерството на вътрешните работи заради случая Пелов. Отново сблъсък между вицепремиера Валери Симеонов и министъра на туризма Николина Ангелкова. Още 63 милиона евро ще получи страната ни заради старите спрени мощности на АЕЦ Козлодуй. Повечето фирми и институции у нас не знаят как да прилагат новия еврорегламент за защита на личните данни. Испания уволни треньора на националния отбор по футбол на страната, само ден преди началото на световното първенство в Русия. Съединените щати, Канада и Мексико ще бъдат домакини на световното първенство по футбол през 2026 година. Хубава и спокойна вечер!